Пътищата на хората се пресичат в най-точните моменти в живота им. Срещат се, за да продължат напред заедно, да израснат, да се научат и да обичат. Ти си човекът, благодарение на когото животът ми придоби друг смисъл, човекът, с когото израствам всеки ден и от когото мога да науча много. Ти си най-искреният и справедлив човек, когото познавам. Ти си всичко, за което съм мечтала. И не просто всичко, а дори повече. Благодаря ти, че ме приемаш такава, каквато съм. За мен е чест и безкрайна гордост да бъда твоя жена и да стоя до мъжкото те, носейки твоята фамилия. Просто не съм вярвал, че ще те срещна и че си истинска и съществуваш. Аз съм един щастливец, който те познава, разбира и приема. Всеки ден аз виждам очите на любовта чрез теб. Да, отнеме доста време да повярвам, защото изглеждаше прекалено хубаво, за да е истина. Благодаря ти за двете ни дечица. Благодаря ти за твоята всеотдайност и грижа. Благодаря на Бог, че ми даде ум и мъдрост, за да те позная сред всички. Радвам се, че те срещнах. Причината днес да сме тук е любовта. Четворната любов на Петя и Васко, която днес се изкачва на още по-високо житейско стъпало. Невероятно е как един едничък човек на този свят може да промени живота ти. Да те накара да не можеш да си представиш как Господи си живял без него. И да не можеш да си представиш да живееш без него от тук нататък. Васко, обещаваш ли да обичаш, пазиш и подкрепяш прекрасната Петя? Приемаш ли това красиво момиче за твоя законна съпруга? Да. Петя, а ти обещаваш ли да обичаш, пазиш и подкрепяш Васко? Да го направиш най-щастливия мъж на света? Приемаш ли Васко за свой законен съпруг?